Български професори пред БНТ и с малко антитела може да си защитен от коронавирус. Как? И прогноза. Колко дълго ни пази ваксината и кога свършва пандемията? А в Испания ще ваксинират само с по една доза тези, които вече са преболедували. Започваме. Ваксини на AstraZeneca пътуват към България и ще пристигнат утре. Това е малко над една трета от обещаното от компанията количество. Кога ще отворят отново зелените коридори за вакциниране? Учениците учат, боловете работят, фитнесите работят, магазините работят. Отварят, ей, те заведения, много. Понеделник вечер всички до заведения. Обаче, пак ще обясните на хората, пандемията не е минала. Управителят на многопрофилната болница Велинград е отстранен от длъжност заради обвинение в използване на неистински документи и източване на здравната каса. Доналд Тръмп от злато, по шорти и джапанки, с вълшебна пръчка в ръка. В Съединените щати вече има такъв паметник, а утре републиканци ще очакват Тръмп да произнесе реч пред собствената си статуя. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиев. Добър вечер. България очаква следващата доза ваксини на AstraZeneca утре сутрин. Очаква се също така имунизациите да бъдат възстановени веднага. Не е ясно обаче дали веднага ще бъдат отворени и зелените коридори или ще се изчака следващата пратка. Днес някои областни градове бяха вакцинирани бъдещи членове на районни и секционни избирателни комисии, а там, където все още имаше останали дози, имунизирането продължаваше по списъци. В Перник обаче и двата пункта днес останаха затворени, защото очакват новата доставка. Зоя Велинова обобщава ситуацията в страната. Добър вечер. За сега вакцинирането е най-ефективният начин за справяне с пандемията. Според специалистите, скоро капче за коронавирус няма да има. И така днес в някои наши големи градове, като Пловдив, Варна, Русе, Благоевград, се проведе вакциниране. Що се отнася до Перник, където в момента е нашият екип, оказа се, че информацията в социалните мрежи, че в два пункта в града днес и утре ще има вакциниране, не е вярна. Говорих с директора на РЗИ Перник, доктор Златанов. Той съобщи, че зелените коридори в града да са спрени. Очаква се ваксината на AstraZeneca. В момента, в който тя дойде, това може да стане и утре неделя, ваксинирането ще започне. Ето и подробностите в следващия репортаж. До момента в област Перник са вакцинирани над 3000 души. До вчера паралелно вървеше вакцинацията на хората от третата фаза – учители, полицаи и лекари – с тази на членове на районни и секционни избирателни комисии. В Благоевград и в Пловдив днес и утре вакцинират само хора, ангажирани с предстоящите избори. Интересът обаче не е особено голям. Те ми се обадиха, че съм записана за днеска и аз моментално се отзвах, защото живея наблизо. Освен това, децата са ми в чужбина и искам да се вакцинирам, защото по друг начин няма как да ме пуснат да ида. А не съм ги виждала цяла година вече. Аз мислех, че ще има доста повече хора, които ще искат да бъдат имунизирани, но за жалост, като гледам списъците, много малко членове искат да бъдат имунизирани. Вярвам в науката. Да. Това е вашия мотив? Да, да. Някакво притеснение? Ами не, нямам. Нямам притеснения. И се доверявам изцяло на специалистите. Другите имунизационни кабинети в двата града останаха затворени заради липса на ваксини. В четвъртък направихме последните дози. Има много запитвания непрекъснато. Правим списъци и очакваме да дойдат ваксините. От очакваните в Пловдив 4700 дози от новата пратка на оксфордската ваксина, половината ще бъдат раздадени на личните лекари в града и областта. Два кабинета във Варна извършват ваксини през почивните дни по предварителни списъци. И те са доволни, и ние сме спокойни. Нямаме никакво напрежение, всеки си върви в определения час и така за момента не е имало проблеми. Живко Станев вярва, че ваксината е единственият начин да се предпази от COVID-19. Проучил предварително какви са вариантите. Ходих до РЗИ
където нямаше списък, имаше опашка от 50 човека сутринта. Очевидно там нямаше организация. Звънях и на личната лекарка. Тя каза, че няма ваксини. Не знае кога ще я получи. В Русе зелените коридори временно са затворени поради липса на ваксини за всички желаещи. През почивните дни работи само пункта на регионалната здравна инспекция на улица Байкал. Имунизират се хора по предварителни записвания. Днес през пункта преминаха над 30 души. И така, както стана ясно, утре пристигат още 52 800 ваксини на AstraZeneca, а обещанието е дозите веднага да бъдат разпределени из цялата страна. Премиерът Борисов коментира, че за да излезе от кризата, страната ни след изборите трябва да има стабилно правителство, защото до зимата трябва да се поддържа икономически ръст от 3%. Поредната пратка ваксини на AstraZeneca се очаква тази вечер, обяви премиера Бойко Борисов. Наша радост. Вчера имаме към 20 хиляди вакцинирани, предишния ден 19 хиляди, по-предишния 21 хиляди, така че в момента и днеска се вакцинира. Според Борисов, вакцинацията върви бързо и организирано. Това са световни доставки, два дни в Европейски съвет, на който всички до един колеги настояват да се спазват договорите и да си пристигат ритмично ваксините така, както трябва, защото ние на базата на тях слагаме ти и след 3 месеца знаем, че дойде другата посолка и другата. Икономическия ръст до зимата трябва да мине, по думите му, 3%. Всички са се съсредоточили в тези избори. Най-важното от тези избори е след това да се състави за постъпието на правителството. И то с максимално голямо съгласие, защото месеците юни, юли, август до декември трябва да минеме 3% ръст на брутния продукт. Само това ще оправи дефицита и отново по година ще гоним 5% и 120-130 милиарда лева брутния вътрешен продукт. Есенните прогнози на Европейската комисия са за такъв ръст. Въпреки разхлабването на мерките, пандемията не е отминала, напомни Борисов. Учениците учат, боловете работят, фитнесите работят, магазините работят, отварят, ей, тези заведения, много, понеделник вечер всички да заведения, обаче пак ще обясните на хората, пандемията не е минала. Според Борисов, който посети нова пречиствателна станция край Чирпан, март ще е критичен месец, а с идването на пролета ще бъде по-лесно относно здравната и икономическа криза. И така, кога хората ще могат да се вакцинират свободно? Кой имунитет е по-траен, когато е след ваксина или когато е естествен след преболедуване? Всичко това зависи не само от количеството антитела, които имаме, обясниха български професори пред БНТ. Важна е имунната ни памет. Професор Мария Николова и професор Илко Гетов, представител на България в Европейската агенция по лекарствата, говориха днес пред Георги Любенов. Вижте. В момента 2,9% са вакцинираните у нас, с което се доближаваме до средните стойности за света – 3%. Според професор Гетов, решението за масова вакцинация е правилно. Проблемът дойде с фармацевтичната индустрия и това, че не са пресметнати потребностите на фона на разгарящата се епидемия. А на въпрос колко време след вакцинацията се създава имунитет, професор Николова отговори така. Също сключва в клетките на имунната памет. Тези антитела постепенно ще изчезнат, това е нормално. След 9-я месец ние търсиме и характеризираме клетките на имунната памет. От тях зависи колко ще продължи и колко ще е ефикасен имунитетът ни. Дори и при по-малко антитела в кръвта, това не е повод за страх и безпокойство, че можем да се заразим повторно. Когато има създадени клетки на имунната памет, при нова среща с вируса, те се активират и произвеждат нови антитела. Тези ваксини, които към момента са разработени, във висока степен защитават от заразяване и вече има доказателство, че във висока степен защитават от разпространение на вируса. Тоест, вие, когато сте вакциниран, вие не заразявате околните. В момента две ваксини се разглеждат активно за одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Тази на Джонсън и Джонсън, а другата също е РНК, както на Pfizer и Moderna. И днес опашки на граничен пункт Кулата Промахон, защото гръцките власти отново тестват всички шофьори на тежкотоварни камиони с бързи антигенни тестове. Каква е ситуацията? Антония Сокалинска беше на място.
Добър вечер от граничен пункт Кулата Промахон. Трети ден тук има опашки от тирове, след като гръцките гранични власти въведоха задължително изискване с тестване с бърз антигенен тест за всички шофьори на камиони, които влизат в южната ни съседка. Пробата се взима на всеки от тях, а резултатът е готов след 15 до 20 минути. В съботния ден традиционно тежкотоварният трафик към южната ни съседка е малко по-слаб, но и днес опашки не липсваха. През целия ден колоната беше около 2 км. Такава е и към този час. Междувременно от Съюза на българските транспортни работници предупредиха, че ако напрежението тук продължи да расте и българските власти не се намесят, е възможно да се стигне и до спонтанно блокиране на движението на границата. Как премина днешния ден тук, обобщаваме с Владислава Миланова. Аз трябва да доставя товара. Карам лекарства и имам кораб в 13 часа утре. И е пълен хаос. Трети ден шофьори на камиони чакат часове наред на граничния пункт и се оплакват от лоша организация при тестването. Ситуацията е трагична. Глупост. Стоиме, чакаме с часове и това е. Губим си времето. Пашката вижда докъде е. До вечера ни кораба. Не се знае дали ще го фанем изобщо. Повече от 3 часа на опашката се реди и Христо Стоянов. Пътува за Италия и ако тази вечер изпусне ферибота, ще трябва да чака поне още ден. Ако го изпусна кораба, вече оставаш за друг ден, за утре. Ама дали па ще можем и направят резервация за утре? Много е сложно ситуация. Губиме време, часове, не мога да стигнем за кораба, губиме дни по този начин. Тия тестове не знам за какво е точно. Вчера един колега е бил тук 11 часа в камиона. Без храна, без нищо. Ако някой от шофьорите се окаже положителен, той няма да бъде допуснат в Гърция, а работодателят му трябва да изпрати друг шофьор, който да премине границата и да достави товара. Подобен проблем и на границата между Чехия и Полша заради новите по-строги мерки в двете държави. Дълги опашки. Изненадани от изискването за PCR тест, недоволстваха, че работят в съседната държава, а сега са принудени или да се изследват, или да прекарат 14 дни под карантина. В части от Франция отнес е в сила пълно затваряне за уикендите, как посрещнаха новината в Ница. Английската алея в Ница е празна, а малцината, които са излезли да се поразходят, скоро са глобени от полицаи. От днес, тук и в още няколко френски града е в сила пълно затваряне за уикендите. Хората могат да напускат домовете си най-много за час и не трябва да се отдалечават на повече от 5 км. Разрешено е излизането единствено за спортуване, пазар или разходка на домашен любимец. Това е абсурдно решение. Ако има нужда от затваряне за уикендите, то това не трябва да е в Ница, а в зимните курорти. Постоянно се измислят нови и нови причини да ни ограничават правата. Мярката ще бъде в сила през следващите няколко уикенда, като се очаква в понеделник властите да решат дали тя да се прилага и в Париж. Чехия удължи извънредното положение с още 3 седмици. От понеделник гражданите ще имат право да се придвижват само в собствения си квартал. Няма да работят и по-големите магазини, а пред тези, които ще трябва да затворят, днес се извиха дълги опашки. Затварят книжарниците и магазините за детски стоки, но нашите деца продължават да учат и имат нужда от нови неща. Решението на властите ни изненада и се наложи да дойдем днес, за да се запасим с всичко необходимо. В аптеките и други магазини за стоки от първа необходимост стриктно ще се следи за броя клиенти. На обществени места става задължително носенето на маска с висока степен на защита. Недоволни от строгите мерки са и в Дъблин, където днес стотици излязоха на протест срещу затварянето. Част от демонстрантите хвърляха бомбички по полицията. Стигна се и до сблъсъци. А и не само това. Недостигът на ваксини ражда нов подход при масовата имунизация. Испания, например, вече ще ваксинира прекаралите COVID-19, които са под 55 години, само с една доза. Испанското министерство на здравеопазването съобщава, че променя стратегията си за ваксиниране, макар и не е известна продължителността на имунитета, който хората придобиват след заразяване. Властите обаче се позовават на проучванията, които сочат, че и единична доза помага за създаването на достатъчно антитела, които да се борят с вируса. Хората в Испания са посъветвани да изчакат с вакцинирането, ако през последните 6 месеца се прекарали COVID, за да може в това време да бъдат имунизирани тези от рисковите групи. Франция вече обяви подобна политика.
Жена е блъсната на пешеходна пътека в столицата. Инцидентът е станал след обяд на булевард История Славянобългарска, известен с честите пътни инциденти там. Водачът на автомобила е заявил, че не се е движил с превишена скорост, но пред него е имало камион, който е ограничил видимостта. 56-годишната жена е откарана в ИСУЛ, състоянието ѝ е тежко. И други теми. Започна изграждането на нови кладенци, които трябва да осигурят чиста питейна вода за пловдивското село Брестовица. Във водата на селото беше открит манган. И това доведе до протести и бедствено положение. Сега ще бъде подменена и цялата водопреносна мрежа на селото. Държавата отпуска 20 милиона лева. Новите три тръбни кладенеца ще бъдат изградени в санитарно-охранителната вододайна зона в помпената станция, която захранва селото. Старите водоизточници ще бъдат изолирани, за да не попадне в новите манган. Целта на това мероприятие е в рамките на около 30 дни, т.е. в рамките на месец март, да подадем чиста питейна вода в водопреносната мрежа. Най-замърсеният от старите кладенци вече е спрян, като вода към селото се подава и от нов проучвателен сондаж. Хората настояват и нови отвеждащ водопровод да не минава през частни земи. Нашето желание да се прокара новия водопровод по съвсем нови трасета, за да не се развалят лозовите насъждения на населението, защото това е основен поминък за населеното място. Заместник регионалният министър Николай Нанков и областният управител на Пловдив Дани Каназирева увериха премиера, че ще се работи по специална технология, благодарение на която няма да бъдат засегнати лозята и имотите на хората. От тебе си искам водопровода под лозята с картицата, без да им разрушиш коронната система. 27-8 март да са готови трите кладенци. Добре. И финансиране имате. Изграждането на бъдещите водоизточници ще струва 120 000 лева и се поема от ВИК Пловдив. Цялата водопреносна мрежа на село Брестовица и довеждащия водопровод обаче са силно компрометирани, тъй като имат отлагания от манган и за това също ще бъдат подменени. Според водния оператор това няма да повиши цената на водата. Средствата, които ще бъдат вложени от страна на държавния ВИК холдинг в подмяната на водопроводната мрежа, няма да костват и стотинка по отношение на евентуални корекции цената на водата. Жителите на Брестовица обаче, които повече от година не могат да ползват водата в домовете си, настояват за друго. Ние искаме цената на водата, която тече от чешмите ни, да бъде намалена, и то сериозно намалена. Не би трябвало да струва повече от 50 стотинки. По данни на ВИК Пловдив има възможност новата водопроводна мрежа да бъде изградена върху терени, които са публична държавна собственост. Прогнозата е това да отнеме поне 2 години. Криминалисти излязоха днес на протест срещу решението на МВР да ги съди за възнаграждения, получени от тях като вещи лица между 2016 и 2017 година. От МВР обясниха, че хонорарите са получавани от съда, докато са изпълнявали служебните си задължения, поради което не им се полагат. Подробностите от Николай Минков. Малко след 11 часа шествието на криминалистите тръгна от МВР и без да блокира движението на превозни средства завърши пред сградата на Правосъдното министерство. Протестиращите обясниха, че МВР е завело граждански искове срещу 49 служители да върнат хонорари, изплатени от Правосъдното министерство. Не очакваме МВР да си оттегли исковете, които е завел, а по-скоро искаме да запознаем съдиите, че това не е единичен казус и че касае абсолютно всички служители, вещи лица на Института по криминалисти. Протестиращите попитаха, ако са нарушили закона, защо не получават дисциплинарни наказания, а срещу тях МВР завежда граждански искове. Ако МВР има нещо против определенията на съда, защо не се обърне към съда? Защо се обръща към тези, които с определение на съда са получили нещо? И второто, което ме учудва по тая логика, че са получили някакви средства, които не им се полагат, защо с колегите не се занимава прокуратурата? В позиция на МВР до медиите се посочва, че криминалистите са получили неправомерно хонорари, докато са били на работа, за която се полага заплата. Те варирали от 20 до над 1000 лева, като общо МВР претендира за над 48 000 лева. От МВР посочва, че са отправили покани за доброволно връщане на парите, като от 66-ма 11 служители вече са го направили. По заведените дела до момента няма влезли в сила решения, се посочва още в позицията на МВР.
Управителят на многопрофилната болница Велинград е отстранен от длъжност по искане на районната прокуратура Пазарчик. Доктор Жеко Чешмеджиев е обвинен в използване на фалшиви документи и източване на здравната каса. Според обвинението, източването е ставало чрез фалшиви сертификати за медицинска специалност и фиктивни медицински услуги. Освен това, директорът на здравното заведение неправомерно е отдал под наем 12 лекарски кабинета с оборудването им за 5 години. Всичко това е станало без решение на Велинградски общински съвет. Съдът отстранява доктор Чешмеджиев, за да не влияе на разследването. Болни от лимфедем се обединиха, за да се борят за лечение. Според тях, това хронично и инвалидизиращо заболяване не съществува за българската система на здравеопазване. Болните от лимфедем не успяват да получат помощ нито от здравната каса, нито дори от лекари. Това най-често са онкоболни пациенти. Тя отдавна е забравила за онкологичното си заболяване, но лъчетерапията уврежда лимфната й система и върху нея се стоварва друго страдание. Аз съм с това заболяване от 20 години близо. През всичките тези години не съм спирала да търся помощ от специалисти. За съжаление обаче, те самите специалисти не са много наясно с нашето заболяване и не сме получавали адекватна подкрепа от тях. Лимфата подпомага подхранването на тъканите и извежда отпадъчните вещества. И когато системата не работи, лимфата се натрупва и трови организма, затруднява движението, увеличава риска от инфекции, влияе на психиката. Това е изключително неприятно, защото тези хора на практика стават асоциални. Те не могат да работят. Когато се появат рани, там се появява едно непрекъснато тече лимфа. Те трябва да се привързват, трябва да са на специален режим. Без необходимата подкрепа от страна на медицинските специалисти, болните са принудени сами да си купуват скъпи апарати и превръзки, често попадат в ръцете на псевдотерапевти, чиято намеса би могла дори да е по-увреждаща. Това е проблем, който крие и своите сериозни рискове, ако бъде пренебрегната диагностиката, т.е. да няма заключение от съдов хирург, че съдовете са проходими и накрият риск от тромбоемболия. Лечението е предимно с физиотерапия. Има хирургически методи, които се опитват да възстановят лимфните пътища, но не винаги те дават добър резултат. Затова във ВМА иска да изградят референтен център като първа крачка за въвеждане на лечение за лимфедем. И апаратния лимфен дренаж е само една от важните процедури. Което в случая по-скоро бих нарекла пресотерапия, заради това, че ангажира двата крайника равностойно, включително и лимфните колектори, намиращи се в коремната област. В България болните от лимфедем са близо 200 000, огромна част от тях не диагностицирани, без лечение, социален ангажимент и тежест на семействата си. Още от света. Американският президент смята за неуместно налагането на рестрикции спрямо престолонаследника на Саудитска Арабия принц Мохамед бин Салман, когато американското разузнаване счита за причастен към отвличането и убийството на журналиста Джамал Хашоги. Според вестник New York Times, екипът на Байден е решил, че ограничителни мерки срещу принца ще доведат до влошаване на отношенията между двете страни. На фона на доклада на разузнаването, Вашингтон наложи санкции на 76 саудици. Рияд категорично отхвърля заключенията на доклада и го нарича фалшив и неприемлив. Известен като критик на режима в Саудитска Арабия, Джамал Хашоги беше убит в саудитско консулство в Истанбул през октомври 2018. Принц Мохамед отрече участие в покушението. По случая са осъдени петима саудитски агенти. А ако си мислите, че след напускането на Белия дом Доналд Тръмп е изпаднал в немилост, грешите. А доказателството дойде по време на годишно събрание на американските консерватори. Те откриха златна статуя на Доналд Тръмп. Бившият президент е изобразен с сако и шорти в десена на американския флаг, като доказателство, че за Тръмп Америка остава на първо място, а в ръката си държи вълшебна пръчка. Консервативното крило на Републиканската партия е категорично, че той продължава да бъде фактор в политическите среди и може да бъде номиниран при следващи избори. Хвалебствени слова по негов адрес отправиха сенатори републиканци, а утре на форума се очаква да присъства и самия милиардер, който да държи реч. Не се съобщава обаче дали Тръмп от плът и кръв ще се снима до своята златна статуя. Прочутите венециански канали почти пресъхнаха.
Любимият на туристите град представлява странна гледка заради отлива, който остави каналите му сухи. На места нивото на водата е едва 48 см, лодките и гондолите стоят неизползвани. Пресъхналите канали не са съвсем необичайни за Венеция. Основният враг на града обаче са наводненията или високата вода. Бачковският манастир да стане център на поклоннически, религиозен и културен туризъм. Предвижда го проект на стойност близо 4 милиона лева от европейска програма. С парите ще бъде ремонтирана оригиналната порта, ще бъдат изградени и помещения за хора с увреждания. Какви други удобства ще бъдат създадени, вижте. Една от дейностите по проекта предвижда за по-голямо удобство на поклонниците да бъдат ремонтирани 25 спални помещения. Поклонниците търсят и искат по-малки стаи с прилежащи към тях туалетни бани, така че тези големи спални помещения, с които разполагаме сега, ще бъдат направени на по-малки. Ще бъдат обособени помещения и за хора с увреждания. Такива помещения ще бъдат изградени в близост до храма, в пряка връзка с храма и с манастирската трапезария. За първи път от създаването на манастира ще бъде ремонтирана и оригиналната порта. Ежедневно хиляди поклонници минават покрай тази врата, но не подозират, че това е оригиналната порта на Бачковския манастир. Предстои тя да бъде ремонтирана и отново поставена на мястото си. Тази древна врата е запазила по себе си, както и цветята от венците, които се слагат на големите християнски празници. Но тя е запазила и дупките от куршумите. В близост до манастира ще бъдат изградени и два нови паркинга. Като площ смятаме да има две места за паркиране по 5 декара. Проектът получи одобрението на Светия Синод, както и на Министерството на културата. А интересен съвместен проект събира в партньорство Държавна опера Стара Загора и Държавната музикална академия. Двете музикални институции показват за първи път пред българската публика непознатото лице на Нино Рота. Това на оперен композитор. Главните роли в операта, двамата свенливци, са поверени на най-добрите студенти от трети курс от класа по актьорско майсторство на режисьора Огнян Драганов. Огнян Драганов нарочно търсил за своите студенти непозната партитура, с която да ги провокира да работят сами. Лично за според мен работата върху едно непознато заглавие ги дисциплинира и ги приучава да работят като професионални артисти. Двамата свенливци представя Нино Рота като композитор, който владее до съвършенство всички елементи на голямата италианска опера. Нино Рота използва лайт теми за всеки един от главните герои. Това е типично за зрялата опера вече от края на 19-ти и началото на 20-ти век. В това отношение Нино Рота е пряк наследник на италианските традиции и според мен се е справил майсторски с композирането на нещо толкова малко избито, в което всъщност са представени всички елементи на операта. За всеки един от младите певци, участващи в проекта, партитурата на Нино Рота е голяма школа. Тази партия не е чак толкова проста, защото няма такава стандартна белкантова мелодия или мелодия на Вертус, която всички сме свикнали. Тя се развива по много интересен начин. Има някакви интересни ходове, някакви много странни мелодии, които когато ги чуваш за пръв път, просто не знаеш как да ги научиш. Освен музикално израстване, проекта «Двамата свенливци» дава на младите артисти и друго ценно нещо – професионалната дисциплина, без която никой от тях не би намерил място на голямата професионална сцена. В очакване на влошаване на времето сме. Такива бяха прогнозите през последните дни, но се надявам да не се сбъднат. Трябваше честно да стане този уикенд, но за сега като че ли се отлага или? Влади? Добър вечер. На празни са ови вашите надежди за хубаво време. Днес беше последен ден с много по-високи от типичните за февруари температури. 23 градуса в Пловдив и Видин, 21 в Бургас, 18 градуса в София. Предстои рязко и съществено застудяване. С повече от 10 градуса ще паднат температурите още утре. Ще има и райони с сняг. Подробности в прогнозата за времето. Тереза Ставрева е при нас и знае всички спортни новини днес. Лудогорец победи ЦСКА. Тереза, защо?
Точно така Разград ликува, след като тимът на Валдас Дамбраускас победи ЦСКА с 1-0 у дома. Така Лудогорец се откъсна на върха във временното класиране на 6 точки преднина пред червените. Макар да не бе от печелившата страна, наставникът на ЦСКА Бруно Акрапович категорично заяви, че неговият тим е бил по-добрия на терена. Още обаче за сблъсъка, както и по-важните коментари след него, след минути в спортните новини. Благодаря. Така се разделяме, но преди това, как се багрят тъкани без да се изразходва вода? След малко в Европейци ще ви срещнем с единствения производител на хавлийни кърпи, който разполагат с всички съществуващи технологии на производство тук в България. И както отбелязахме вчера, с абсолютно всички. Приятна вечер!